Традиционните календарни празници и обичаи, според доцент Маргарита Василева, са част от безценния фонд на нашето културно наследство. Пренесени през вековете и помогнали да се съхраним като народ, те и днес се вплитат в съвременната празничност, запазвайки нейното етническо своеобразие. Това народно богатство, съхранило душевността на българина, е нашия влог в общоевропейската култура. След освобождението в административното деление на страната се оформя и Ловчански окръг, който се състои от три околии – Ловчанска, Троянска и Тетевенска. През 1888 година в своя отчет окръжният управител Бочев подчертава, че преселванията в окръга са от планинските села, където по нямане на достатъчно земя напущат жилищата и се преселват в полските села на мястото на изселилите се турци, на които закупуват имуществата. Правейки характеристика на отделните околии, той подчертава, че Троянската и част от Ловешката представляват високи местности, богати с гори и изрязани с долини, а северозападната част на Ловчанска околия е поле и по тия причини населението се разделя на две – горнене, които живеят в балканските места и на югоизток, и долнене или полци, които живеят в полето. От тук можем да направим извод, че понятията балканджии и полендаци са се появили по-късно, когато са се засилили връзките между тях. И това е станало най-вероятно след 1900 година, когато е открит пазарът в Троян, ден четвъртък, за да може да се посещава и Ловешкия, който е в събота. Поради липсата на благоприятни условия за развитието на земеделието в Балкана, освен сливарството, справо можем да приемем, че гладния Балкан превръща полския район в пазар за своите занайчийски изделия, които заменя за жито и царевица, но с едно важно условие – балканджията – буден, предприемчив, любознателен и преди всичко трудолюбив. Освен това, селата на североизток от Ловеч, разположени в последните гънки на планината – Деветаки, Брестово, Какрина, както и тези на юг – Стефаново, Българене, Абланица, Голец и Микре, имат полупланински характер, като земеделието, занаятите и търговията са слабо развити, но поддържат връзки с полските села, жителите на които ги наричат байрчани. Пазаруват в Ловеч, но са посещавани от балканджиите от Троянско, които им продават грънци, папуци, бакър срещу жито и вино от Деветаки, което било най-хубавото от окръга. Справо един от информаторите от село Българене казва: „Ние сме по средата, еднакво отдалечени от Ловеч и Троян, те пътуват, поддържат връзки и купуват хубавото и на Балкана, и на полето“. Но да се върна на темата, която породи моите размисли за приближаващите календарни празници и обичаи и, както казва Христо Вакарелски, които имат непосредствено отношение към основните и отговорни моменти на стопанската дейност в близкото ни минало. В голямата си част те отразяват вековния опит и наблюдение върху природните явления, смяната на сезоните и характерните селскостопански работи. Именно с тях е свързана и функционалната същност на календарната обредност, насочена преди всичко към магическо въздействие върху природата, целяща осигуряване на плодородие, плодовитост по добитъка, здраве на хората и, разбира се, общо благополучие. От друга страна, и което на мен като етнолог ми е по-интересно, е, че редица компоненти, включени в календарната празнична система, показват тесни връзки с семейните обичаи и обреди, с обредния фолклор, с народното облекло, хранене и така нататък. Точно тези връзки, основната насоченост на календарната обредност, обуславят важното място, което тя заема в народният ни бит. Календарните празници, обичаи и свързаните с тях вярвания в Ловешкия край в традиционната си форма не са единни по своя генезис и същност. Отделните компоненти в тази празнична система са продукт на различни културно-исторически епохи. В основата им лежат представи и вярвания, отразяващи един древен, паганистичен, т.е. езически мироглед. Към най-ранният и древен пласт на тази обредност могат да бъдат отнесени и според познавача на народната душевност Димитър Маринов празниците и обичаите, чието основни съставки се коренят в родовото общество. Тук спадат старинните елементи в коледуването, сурвакането, гоненето на змеи, пеперуда и други. В празниците Гергьов ден, Трифон Зарезан, Лазаров ден, карнавалните игри като Джамал в Славяни, Йоглав и Горан. Старинни по своя произход са и празниците, посветени на животни. Вълчите празници, Мечкин ден, Мишин ден, Караманов ден, Власов ден и други. По своите мирогледни основи и начинът на въздействие върху природата, към този най-ранен пласт се отнасят и всички магически практики на Петльов ден, Баба Марта, Благовец и нестинарските игри на Константин и Елена, макар и не характерни за нашия регион.
Към същият исторически пласт в разглежданите обичаи спадат и старинните елементи, които имат в основата си култа към мъртвите. Такива са обредните практики, извършвани на трите основни задушници през годината. Голяма задушница преди местни заговезни, Спасовската или Черешовата 40 дни след Великден и Архангеловата на 8 ноември. С приемането на християнството древните обичаи и обреди се усложняват и модифицират. Старинните езически покровители на плодородието и добитъка преминават на заден план, а някои от представите, свързани с тях, намират своите аналоги в християнската канонизация. Древните паганистични представи обаче не изчезват, а получават ново представяне. И според доцент доктор Маргарита Василева, народната обредност е прикрепена към датите на източно-православния църковен календар, като църквата в крайна сметка остава толерантна към запазването на обичаите и празниците, свързани с езичеството и тяхното разгръщане в ежедневието ни. Типичен пример в това отношение е Гергьовското агне, което от семейно-родова жертва се превръща в курбан за светец. Аналогичен характер имат и курбаните на Петровден, Игнажден и други. Векова наред това битово християнство или езическо православие отличава нашата си, българската празничност. Празникът, който ни интересува в момента в чест на светците Петър и Павел, е за предпазване от огън, пожар, гръмотевици и град. В народния календар Петровден се предшества от така наречените Петрови заговезни, които започват с първата седмица след Петдесетница. Това е Русалийската седмица. На този ден завършва постът и се отговява с младо петровско пиле, жертва на светеца. В някои райони на страната се правят сборове, месеци обредни хлябове и се ядат ранни ябълки петровки. И тъй като празникът съвпада с жътвата, на него се работи през първата половина на деня. При вечер се правят курбаните за светиите и разбира се традиционната обща трапеза с песни и хора. В наши дни при празнуването, особено за младите семейства, е хубаво да са с приятели, кръстници и роднини на масата. Нещо останало ни от нравите на нашите баби и дядовци. Според християнския календар пък Петър и Павел са ученици на Христос, а името на апостол Петър се споменава постоянно в Евангелието. Спасителят го нарича Кифа на еврейски или Петър на гръцки, което значи камък. Традиционно се смята, че Петър е учител на евреите, Павел на езичниците. Петър е родом от Галилея, след смъртта на Исус проповядва в Ерусалим, Антиохия и Коринт. Около 67 година е разпънат на кръст по нареждане на император Нерон. Интересното е, че с него на същия ден е осъден апостол Павел, но на него е отредено неканонично честване на следващия ден, т.е. на 30 юни. В иконографията свети Петър се изобразява като старец в бели одежди, който държи ключовете на райските порти и определя коя душа е праведна и коя не. Явно наистина е бил един от любимите ученици на Спасителя, за да му отреди такава важна роля. Но да се върнем към Павлов ден, който народът ни в близкото минало приема като самостоятелен празник и го отбелязва на следващия ден. Празнува се главно в източна България и се свързва с стари народни представи за унищожителната сила на огъня. Земният огън се отъждествява с небесния, т.е. със слънцето. Затова Павлов ден е празник в негова чест. Съществува забрана у народа ни да не се пали огън, което е свързано с идеята да не се увеличава силата на и без това най-горещото слънце в момента, когато се прибира реколтата. На Павлов ден строго се следи да не се работи, да не се жени, да не се пали огън, дори за приготвяне на храна, за да се предпазят реколтата, имотът и домът от огън и пожари. Според поверието на населението от Троянския и Тетевенския Балкан, братята Петър и Павел имат своя сестра и това е света Елена. Тя пък се почита против синя пъпка или червенка. В село Голяма Желязна, например, празничният комплекс е от 3 дни – Свети Петър, Свети Павел и накрая света Елена. А в селата Дълбок дол и Ново село празниците са 2. Първият е Петровден, а вторият е в чест на Свети Петър и света Елена. И накрая, както в по-голямата ни част от народния календар, в рамките на християнското честване на първоапостолите са вмъкнати ритуални действия с езически характер. Преди всичко това е жертвоприношението на Петел, известно ни от древните митологии, че птицата е знак на висшето и небесното. Освен това петелът е и соларен знак, тъй като и слънцето отмерва времето и е символ на възкресението. Жертвоприношението му се свързва с запалването на огъня и съответно с умилостивяването на силите, които изгарят природата. Така свързаният с живота и смъртта петел символизира плодородието и продуктивността. Затова най-много и най-често е жертва в сватбените обреди на нашия народ заради продуктивността на брака. В Новия завет петелът пък става знак за разкаянието на Петър. Искам да ви кажа и за празничната трапеза, че освен петровското пиле, разбира се, присъства задължително в Ловешкия край и бял мъж от прясно сирене. По възможност овче мляко и брашно. Получената след сгъстяване на силен огън смес се яде с мед или петмес. И както казва ловешката писателка Дора Боевска, празникът е голям, колкото си го направим. И още нещо. След всичко изложено повтарям поговорката. Балканът ражда хора, а полето жито. И отговора на полендаците.
По нас не растат буки, жито се ражда, ама хората са си хора.